Къде е водача? Горен пункт! На асфалта? Еми да. Аз там не е вода. А горе до тук гумаджини. Таби, Табита, Таби. Таби. Ела тук, Табита, Рено. Рено, Табита, бързо, бързо при мен, Табита. Айде сега да те видя. Къде? Къде? Роди! Ама да ти трябва да гледаш има ли. Роди! Идваш веднага. Чара, Чара. Чара, остави. Чара, остави го. Ще е калпоне. Дай вода, после ще е Ричи! Чара. Ричи! Той да. Ричи! Здрасти. Ама ще направим! Чара, остави кучето. Табита, не. Тук ела при мен. Ти какво се отдаваш на На режисьор. Табита, виж. Таби. Табита. Чара. Чара. Катък ли ни? Къде е топка? Ричи не? Ти какво паси? Знаеш, че в мене топката, нали? Рекс, виж, Рекс, лек. Браво. Ти, защото няма клипчета и... Малко ми е. Ти пратя те да ги нямаш. О, не дай да го. Дария, елате. Къде е топка? Много такова. От всякъде. Там гледай как е там отдолу, от тук. Ако трябва вече утре да не вали. Чакай. Реално ще да покажем само така. Да. Айде, роди ти я взе. Ти да не си ремонтирала GSM-а.